Аз искам да се върна само за една секунда към това видео, което беше с Бербатов и с графа. Спомните ли си какво беше едно от основните неща, за които говориха и двамата прекрасни българи, е колко е важно да подадеш ръка и колко е важно подадената ръка. Следващото видео с прекрасната актриса Луиза Григорова ще си говорим и за това нещо. Колко е важно да поемеш подадената ръка, как да поемеш подадената ръка и дали добротата ни прави щастливи и да се чувстваме добре. Луиза Григорова. В дните преди Великден стартира доброволческата кампания Не си сам, на която ти си един от организаторите. Целта е и в по-голямата част от случаите успяваме да я постигнем, защото това ни е третата поредна кампания. Да стигнем до възрастни и крайно нуждаещи се хора от Перник и региона. Перник обхваща 21 села. Търсим непрекъснато нови и нови доброволци, защото работата е много, не свършва и дори хората, до които сме достигнали, смятаме, че не са максимума. За сега работим с кметовете на общини. Те ни предоставят списъци, но имаме нужда и от сигнали, от съседи. В крайна сметка успяваме да достигнем до доста хора и успяваме да ги зарадваме, макар и малко. Това е нашата цел. Как реагират хората, когато влезете в домовете им така с пълните торби? Ами първоначално са стреснати. Тук в България възрастните хора не са научени, че някой нещо им дава. И винаги ни питат къде да се подпишат, какво ни дължат, дали нещо трябва да направят. И ние като им кажем, че е безвъзмезно, голяма част така леко подозрително ни гледат и не могат да повярват. Но това беше така в първите ни случаи, а пък сега вече почнаха да ни познават и да си ни чакат. Даже някои ни приготвят баница, питка, нещо с което да ни посрещнат. Как може всеки от нас да помогне? Имаме нужда от продукти с дълъг срок на годност, така че сме направили един списък, който включва консерви, боб, леща, всякакви макаронени изделия, ориз и така нататък. Някакви сладки неща, винаги споменаваме те да бъдат меки, защото възрастните трудно се справят с твърдите храни. Ние седим в един много голям хипермаркет в Перник през уикендите. Там всеки човек, който влезе, му подаваме брошура и му разказваме за нашата инициатива. Хората вече ни познават в Перник доста. И когато те влязат да си пазаруват на излизане, който иска, разбира се, ни носи някакви продукти и ни ги оставя в количката. Другия начин, по който може да ни се помогне, е винаги правим кампания в Time Heroes. Една кампания за доброволци, една кампания за изпращане на храна. И в крайна сметка, ако някой много иска, но не намира начин да го направи, винаги може да ни потърси в социалните мрежи и ние ще намерим най-лесния вариант, в който да ни изпрати храна. Това, че имаш възможност да помагаш по този начин, прави ли те щастлива? Да, със сигурност това да можеш да помагаш носи удовлетворение. Казах да можеш да помагаш, то реално всеки може да помага. Въпрос е доколко искаме да го правим. И нашата инициатива се казва Не си сам, не случайно. Не защото искаме само да докажем на възрастните хора и да им покажем, че не са сами и че все пак някой мисли за тях, а и защото смятаме, че в доброто не трябва да си сам. И искаме все повече и повече хора, които правят добро, да се чувстват част от общество, което прави добро. Великден е голям християнски празник. Какво е той за твоето семейство? Още повече сега, когато вече имаш бран. Аз съм от хората, които адски много обичат да ядат козунаци и агнешко. Така че по Великден обикновено качвам няколко килограма. Между другото ги избягвам през цялата година, така че мога да си ги позволя на един Великден. Моето семейство обикновено на Великден много-много не се събира. Ние сме някакси така Коледа семейство. А на Великден всеки обикновено пътува с малкото си семейство. Тоест, сега с мъжа ми и с децата най-вероятно ще отидем някъде. В България, разбира се. Когато се спомене думата чудо, кое е първото нещо, което ти изниква в съзнанието? Вярваш ли в Божиите чудеса? Ами да, вярвам в чудесата като цяло. Вярвам, че чудесата са възможни. Вярвам, че ние сме хората, които можем да ги предизвикаме. Стига да поискаме. Какви ли не неща се случват пред очите ни? В ужасни времена се намираме в момента, все мислейки си, че сега най-много се развиваме, че сега най-много просперираме. Аз не съм съгласна с това нещо. Даже мисля, че по-скоро назадваме от години назад, когато хората са правили какви ли не постижения. И се надявам на някакво чудо в момента и искрено вярвам в това чудо. Наистина, мисля си, че ще дойде момент, в който всички някакси ще се освободим от предразсъдъците си, от задръжките си, от егото си
И това в днешно време смятам, че е чудо. И се надявам това чудо да дойде и да бъдем някакси по-състрадателни, по-добри, по-мислещи, по-вярващи, за да може този свят да тръгне в една малко по-светла посока. Прекрасно е наистина това нещо. Да. Да, амин, дай Боже. Но това, което прави... Сещам се преди време, аз участвах в едно предаване по Нова телевизия, Стажанта се казваше, и от достата задачи, може би десетина или повече бяха, не си спомням вече колко задачи, които трябваше да изпълняваме, имаше една задача точно така. Трябваше да убедиме хора да купят малко повече продукти, които съответно дарят, да оставят на страна и после да дарят точно по Великден. И си спомням огромния ентусиазъм, с които всички работиха по тази задача. И това беше най-любимата задача на всички. И е прекрасно наистина това нещо. Но тук ставаше въпрос за едно нещо, за което искам да говоря и това, което накрая завърши Луиза с него. Именно как трябва да способността да поемеш подадената ръка. Аз си признавам, че лично аз не съм бил... Имам пропуски в това отношение. Смисъл, това вече е его. Пак нещо, което Луиза говори, да. Егото, че нали, ти можеш сам да се справиш. Ти можеш сам да направиш нещо. Да, остави по-добре. Наистина е способност да поемеш подадената ръка. Наистина би трябвало да се замислиш, когато решиш да откажеш едно такова нещо, защото после се оказва, че нещата, ако са ти се случили както трябва, би могло да станат, но по-бързо и по-лесно. И тук е хубаво човек да умее да загърби своето его. Това е последното изречение, с което тя говореше. Его, в друг комплекс контекст. Да покажеш, че си слаб, че не можеш Като човек, който участва в тази кампания, не си сам. Само да потвърдя думите на Луиза Григорова, че ти наистина отиваш с пълни ръце, за да дадеш нещо на хората, но не си тръгваш с празни ръце, защото тези възрастни хора имат толкова нужда да ти дадат нещо. То ябълки, круши, но най-вече това, от което имат нужда, не е храна за тялото, храна за душата. Думи да си кажеш с тези хора. Аз само нещо искам да кажа, което много силно. Тъй като обикновено говорим за помощ на деца, те се обърнали към възрастни хора и ми направи впечатление тяхната реакция. Те не вярват, че някой им дава нещо безвъзмездно. Което е просто забравяме възрастните хора и те престават да вярват, че доброто съществува. Тази мнителност, ако ви се е случило да дадете място на опашката на някой човек, той ви гледа все едно нещо, ще искате от него. Трябва да видим реклама, колеги. Да. Много време, моля се.